Готово. Ей, здравейте! Честита Коледа на всички, да сте живи и здрави! Искам да пожелая на всички радост, щастие и много любов. Да поздравя моите съученици, които тази година стават на 50 години. Да поздравя всички мои приятели от СПА центъра и най-вече Христо Маев. Искам да поздравя моя приятел от Италия, Пауло, и всички вас, които ни гледате в момента. Айде, с една песничка, много позната, която за голяма радост е и моя любима песен, не е на Василин Маринов. Така естествено. Музика! Честита нова година! Бабан! Аус! Майко! Майко! Ходи там и вратни волюм, където пише. Волуме, където пише. Върти го там. Няма на къде плък! Весела Коледа!